Инициативата е част от кампанията Русе – Европейски град на спорта 2016. Надпреварата е в три дисциплини – катерене по стена, колоездене и ходене по лента. Всеки от участниците може да се включи в трите дисциплини, но само поведнъж през всички от дните на събитието. В последния финален кръг очакваме повече хора, тъй като сме в най-голямото училище в Русе и в региона, и затова и направихме този финален кръг да бъде точно тук. Освен деца, в състезанието могат да участват всички, които искат да предизвикат себе си и да се почувстват млади. Инструктори ще помагат, напъсват и оценяват представянето на всички. Стената си е индивидуална, тя е тип болдър до 4 метра, без осигуровка, аз ги пазя децата да ни паднат. И вече спрямо хората, натоварването и съм определя маршрута. Както някои деца им изглежда много лесно, може да го направим изключително трудно и да го направим и невъзможно. Надпреварването може да бъде индивидуално или отборно, а всеки участник след финиширане получава документ за класиране и предмети, които да му напомнят за събитието.